GRX. Можете да си закупите геймърска конфигурация или периферия от desktop.bg. С код на Upcleaver получавате от 3 до 6% отстъпка. С това помагате на мен и канала ми. Здравейте, машинки! Здравейте в новият патч 1.5 на нашата любима игра Raft 1.05. И тъй като умряхме предния път, защото имаше някакъв глич с мрежите, сега ще видим какво може да направим. Както виждате, водата е променена. Водата е променена буквално, само дето има един проблем. Ние нямаме отражение. Акулата е тука. Нещо много важно. Нека ви покажа. Вижте, има факла, има маса, има стол, има пирони. Интересно. Но машинки, това е за сега. Това е новото нещо. Не знам дали осъзнавате, но водата е доста по-реална. И аз за пръв път осъзнах, че мога да си придърпвам... Мога да си придърпвам куката по-бързо с десния бутон. Което е мега яко. Което е много-много яко. Откъде идват буклуците? Оттам идват буклуците. Айде. Браво. Така, значи, първото нещо, което трябва да направим е да разширим своята сладка лодчица. Играта е доста интересна. Този нов патч добави немалко неща. Като именно вижте как се плиска водата. Е, това е. И сега ще си направим... А така, чудесно. Значи, трябва да си направим хемър. А този хемър... Трябва да отидем и да си крафнем това, след което ще трябва да си крафнем... Чуе, знаете ли, че имаме проблем? Защото акулата минава много близо до нас. Е, това е. Ето това е. А, така. Взехме си го и това. Е, чудесно. Значи, пичове, Трябва ни скрап. Дай ми скрапа. А, така. Тая кула след малко ще ни пръсне. И преди да ни пръсне, мисля да направя ето така. Изобщо не се базикам, пичове. Мисля просто да си разширя лодката, за да може да ни е по-добре. Тази страна на лодката, която виждате, ще бъде с моите мрежи. Както видяхте на предишната ни лодка. На предишната ни лодка имахме мрежи. What? Така, добре. Доста по-полишнато изглежда тази игра. Нека да видим от тази страна какво има. Чудесно. Пада ни кръвта, водата, абсолютно всичко ни пада. И ще направим следното нещо. Отиваме тук и не можем да крафнем нищо. Това е толкова яко. В началото ресурсите се събират мега трудно. Мега трудно се събират ресурсите. Скоро очакваме първата атака на акулата. И тъй като я чакаме, мисля да се подготвим. А така... Ще и правим спайдърмен на акулата. Спайдърмен. А така. Браво. Браво! Имаме ряпа. Сурова ряпа. Raw beat е това, принципно. Значи, пичове, ще направим следното нещо. Така... Не може да направим това. Не може и това да направим. Браво на мен! Мисля да си хапна. А това е някаква тежка косатка, бе.
Пичо, това е някаква тежка косатка. Оу, чакай малко, чакай. Чакай, че ги изпускам. Опа, е това. Е това е, пичо, е добре. Добре. Дадени скрап, дадени още други нови неща. Не съм видял какво може да се прави с чука, между другото. Pillar, stairs, wall, window, repair. Нищо особено. Не е нещо по-различно, отколкото беше преди. Виждате, че играта е добра към нас. Играта е добра към нас. Но е време да си хапнем ряпата. Или по-точно машини, си направим това за водата. Защото няма да го бъде. Ще си го сложа ето тук в средата. Има нови звуци! Има нови звуци! Това е много яко. Я да видя. Repair. Между другото, не ми харесва как се получава. Така. Сготви се, бе! Умряхме предния път! Ние умряхме много лошо предния път. Храната ни не е толкова зле, но водата ни определено е била и по-добра. Сега ще си направя мрежите. Добре, я да видим тия мрежи какво изискват. Ние между другото трябва да си направим и това за храната. Я да видя тия мрежи какво изискват. Искат... Добре. И изискват дърво, което не е никак лошо. Взе ги и трите. MVP. Къде ще поставим? Сега ще поставим мрежата едната. Ще поставим нашата мрежичка. Ето тук. Това е. Събрахме супер много ресурс. Така. Значи, то стана вечер. Вие знаете ли, че стана вечер? Това не е добре. Трябва ми една чашка. What? Трябва ми и скрап. Пичове, мисля, че има нещо ново в играта, наречено вечер. Буквално стана вечер. Вау. Ще бъде интересно, ако добавят... Леле. Вижте куката ни как стои. Трябва ни едно. Трябва ни едно. Имам три неща вътре. Това е интересно. И yes, baby. Не е yes, baby. Мисля, че това там е нещото, което търсим. Така, направихме си торч. Вижте колко е яко. Вижте колко е добро. Обаче е време да си направим въдица. За пореден път, драги дами и господа. Така, дали ще захапе? Опа. Трябва ни и... Трябва ми много скрап. Аз не виждам какво става.
Аз нямам никаква идея какво става. Вечере. Йей. Я да видим какво ще си хванем. Но много яко се виждат нещата в играта, между другото. Ще трябва да си направя въжета, много такива неща. Ей, опа. О, ние тук много, много господно се справихме. А, така. Ами... Не знам какво да направя, освен моли да направя нещо друго. Чест, не мога. Стол, не мога. Тейбъл, не мога. Това не е добре. И пиши, че играем с 120 FPS. Вау. Вау. FPS games. А, вижте, има и опции. Има аудио, видео и така нататък. Много е яко. Много е яко, машини! Много яко! Оу, дейм, дейм, дейм. Това не ми харесва. Така, чакайте да... Опа. Дайте ли какво ще направим? Ще направим ето така. Ха-хам. Ами ще трябва да изям... Единственото нещо, което между другото мога да направим е да ловим риба. От друго не остана. Уоу, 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 уоу. Уоу, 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 уоу. That escalated quickly. Пичове, това ескалира наистина бързо. Вижте как е покрито. Взехме скрап. Взехме скрап и най-накрая има cooking station. Не мога да повярвам. Така. Ще го поставим тук. И започваме, нали, пак да си оцеляваме. Обаче, вече можем да си готвим храна, което е мега яко. А трябва да поддържаме steady supply, както се казва. Виждате. Празна е мрежата. Трябва ни въже. Няма проблем. А, така. Чудесно. Виждате, вече се събират сами нещата почти. Нещата се събират почти сами. Уо-хо-хо. Идеално. Мога да печем и картофи, между другото. Виждате, луната залязва. Знаете ли какво ще си изпечем картофи? Що да не си изпечем картофи? Защо пък да не си изпечем картофи? Не виждам. А, виждам бе, виждам бе. Така... Тази игра я препоръчвам на всеки един човек, който обича survival игрите, защото е много проста, но ми дава едно чувство на завършеност. Не знам как да ви кажа, но изключително много се кефя, когато играя тази игра. Изключително много се радвам, когато играя тази игра. Затова, ако сте фенове на такъв тип игри, бих ви посъветвал да... Опа, така. Бих ви посъветвал да я играете. Добре, добре, добре. Няма как да направя кратък епизод на тази игра, защото тя е... Цялата идея на играта е да бъде такава каквато е. Оу, оу. Дайте ли какво ще направим сега? Трябва ни дърво. Наистина ми трябва дърво.
Може би прекалено рано направих. Ах, отново ли нямам... Ей... Давай. Абе, защо мятам това така? What? Мисля, че срещнахме бък. Играта малко се бъгна. Играта се бъгна леко. На нас това не ни пречи. Дали ще бъдем... Е, това е. Не е това. Не е това, не е това, не е това. Ама защо? Е, не, това е тежка калитарщина, пичове. Това е тежка калитарщина. Аз не мога да събера повече. Не мога да събера повече, това не е добре. Yes. Така. Много добре. Това, което ще направим е да развием своята лодка. Ето така. За да можем да имаме повече време за живот. Умрях по най-тъпия начин, между другото. Умрях по абсолютно най-малумния начин, който мога да умрежа в тази игра. А именно... Закачих се в мрежата, което мисля, че беше бък. Абе, дали има печена ряпа? О, закачихме го. Добре. Я да си сейф на играта, че... Нали, хубаво е човек и добре да играе да сейфа. Бре, много си гадна, ма. Много си гадна, ма. Машини. Положението е сериозно. Положението е сериозно и за да не изгубим базата си, ще имаме нужда от добра поправка. А така. Ей, дървото дойде, бе. Ето сега, виждате ли, че не го отчита? Не отчита този дървен материал, който е тук. А, така, пинахме си вода. След това я слагаме пак тук. Има някои неща, които не ми харесват. И това е... А, така. А, yes. Ето ли какво ще направим? Ще се опитаме да си релоуднем играта. И наистина се надявам. Опа. Наистина се надявам да успеем да... Ай, моля да изпека ряпата. Йей, моля да изпека ряпата. Very happy. А, така. Добре. И... Уп. А, не може да го вземе, не мога... Аре, бе! Айде, бе, господине, бе! А, предния ми... Оооо! Ето, това е тежко развитие. А, така. Така. Значи машини... Ще направим следното нещо. Можем да направим... Мога да направим доста... Такива. Мога да направим доста... Мрежи. Това, което би ми се искало, е... Да направя следното нещо. Може да ви се стори странно, но ще видите, че това е много добра идея. Мога да направя ето така
И цялото това нещо ще го опасвам в мрежи. Обаче, тъй като... Тъй като нямаме... Айде бе. И какво нямаме? Ето го. А, така. Е, пичове, това е ряпата, е голяма работа. Така... Цялото това нещо... Можем ли да го вземем? Не. Това не е хубаво така. Трябва ни въженце. Айде, въженце. А, браво. Значи, трябва ни въже. Въжето е тук. След което почвам да правя мрежи. Почвам да правя, да не казвам какво. Но... Ето така, мисля, че е съвсем... Съвсем legit, my friends. Трябва постоянно да... Да сме готови с... Постоянно трябва да сме готови и с водата, и с другите неща. Затова ще ми се наложи в скоро време да започна да си да се концентрирам върху къщичката си. Знаете ли къде какво ще направим? Ще го направим ето така. И е много хубаво, ако си направи един чест. Честа би ми помогнал... Честа би ми помогнал... Уоу! Защо имам такова? Това е много странно. А, така... Еми, от тук нататъка би трябвало да не умираме. Защото... Принципно... А, collect 3 items. Принципно, от тук нататъка трябва да е smooth sailing, както се казва. Ще трябва да сложа още лампи, но... Играта изглежда много, много, много добре. Както виждате, слънцето ще залезе. Затова трябва да... Трябва да изловим колкото се може повече риба. Виждате колко много неща идват оттам. Животно! О, боже. Обаче, виждате ли колко много дърво имаме? И тъй като имам много дърво, мога да правим ето така. Изи. Нямаме отново най-важното нещо. А именно, ето това. И сега ще ми се наложи да си направя още един purificator, който ще го сложим близо до ето този. Като ще си направя и чашки. И тези чашки... Уоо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 о
Сега ще си сложа още един кукър. Ето така. За да можем постоянно да имаме запаси. Припасите в тази игра са нещо много важно. И тъй като са нещо много важно, ние имаме огромна нужда от тях. А както виждате, си ги набавяме. Без да имаме... Абе, знаете ли какво? О, вече може да сейфаме повече. Play selected game. Йей! Я да ресетнем. А, така е по-добре. Така е много по-добре. Drinkable water. Доста добър е тоя drinkable water. Refreshing. А, така. Печена ряпа. И дали ще му направим Стеф Къри на това? Аре, бате, Стеф Къри е това.
Добре, трябва ни... Какво ни трябва? Не ни трябва нищо друго, освен... Освен ето това. Което по една случайност... Айде бе, айде бе. А, така. Ооо. Значи, налага ни се... Не лоу, не лоу, не лоу. А, така. Ей, много добре изглеждаме. Вижте как съм струпал нещата тука. Как съм ги струпал... Това, което ще направим, е да половим малко риба. Вижте колко добре стои нашият фенер тук. Опа, а така. Я да си изям първо ряпата. Ряпата ми дава много, много, много вода. Уау, гледайте какво става. Това с мрежите е единствения начин, по който може да оцелете в тази игра, според мене. Абе, я да видя. Така. Е, стига де. Стига. Уау! Уау! Значи, ето сега е другото. Опа. Какво стана, бе? Това е другото важно нещо, което ще направим. А именно... Ще си... Абе, храната ни нещо не е добре. Мене, между другото, ми се струва, че аз трябва да ловувам повече риба. Защото... Както виждате, храната ми пада. Не знам дали е колкото повече се движа, толкова повече да пада. Но... Мио! Кучето лае. Естествено, че лае. Абсолютно не интересува какво минава натам. Така, сега ще оставим това тук. И ще пинем малко вода. Чуда се дали има друг начин, по който да го правим това нещо. Ами машини, мисля, че е време да направим следното нещо. Ще трябва да си направим ето такива. Трябва да си направим първо фенери. Защото вечерта, въпреки че сега слънцето ще изгрее... Абе, моля да фанем нещо така? О, виждате ли го, виждате ли го? Аз го видях. Моля да кукнеш рибата, ако обичаш. Имаме 6 риби, което само по себе си никак не е лошо. Обаче... Е, така ще направим. А, и след това можем да се бръкнем в сториджа. Ясно. Вижте как идват нещата. Готови са. Събрахме достатъчно скраб. И мисля, че можем да направим... Още неща? Можем ли? Още неща? Не. Маса? Не. Освен да продължа рафта си... Не, аз не искам да си продължавам рафта. Абе. Ега ти гадната бълха. Ега ти гадния балхар, ай, балхар!
Видяхте ли го Балхара какво направи? Така че машини, аз между другото ще продължа да играя тази игра. И ще се опитам вече да направя наистина голяма ферма. Не знам Хевана, Дидака и другите, които играят играта, докъде са от пакта. Обаче аз мисля да стана най-добрия плеер на тази игра. Ever. Ever! Ever, boys! Опа. А, така. Значи, новият апдейт на играта е много як. Аз ги съпортнах с $1. Не е чак толкова много, но дет се вика. По-добре малко, отколкото хич. Така че ако имате възможност, съпортнете ги. Защото играта е много яка. Много проста е... Не знам, не мога да ви опиша. Цъкайте и ще видите. А клипчетата са толкова дълги, не защото не мога да ги едитне и да ги направя на 3 минути. Просто искам да ви покажа как преминава времето ми в играта. Знам, че на много хора не би им било интересно това. Но... Аз се целя в хората, които... What? Чакайте бе, тук... Тук има някаква мистерия. Добре, сериозно ли? Аз ще си сейвна играта. Да се знае. И ще си направя... Вижте как плават в кръст. Сега ще фанем и метала. Уоооо, е това е. Ето това е. Значи, сега ще си направим още един кроп плот. Който ще се намира ето тук. И вътре ще си посадим нещо интересно. Ето ли какво ще посадим? Ще посадим ето тези. Ама не мога да ги посадим. Опа. Абе, нямам картофи, бе. Абе, пичо, аз нямам картофи, бе. Какво ще съдя баба си там? Не е лесно. Добавили са пирони. Така. Така. Много добре. И 10, 4, 6, 6. Направихме го. Воу, чакай малко бе, чакай бе. Пичове, това е малко множко ресурс, който дойде. Трябва да направя обаче още такива. 2, 2, 6, 1. Ще направя. Ето. Тук ще го сложа. Знам, че не е най-красивото нещо, което мога да видите. Обаче, машини, трябва да знаете, че трябва да правим нещата ефикасно. Защото ние сме отшелник. Ние сме човек, който е без храна, без вода. Трябва сами да си я ловим. Следователно, my friends. Ние ще трябва да оцелеем тежковица, както вика дядови Никича. Ако не знаете кой е дядови Никича, дядови Никича е един много умен човек, който обаче трябва да си вземе изпитите. Това е Господ, бате! Джизъс! Така. Пресли ти ли си? Така, шегата на страна. Абе, ние имаме картофи, бе. Готово. Това видиш, това е мега дълго, обаче трябва да направя стефкари. Не мога. Абе, аз мога да поседя и ряпа, бе. Най-вероятно мога да поседя и ряпа. Репичка! Този картоф мога ли да го направя така? И да направя ето така. След което да си сложа нещата ето тук. Чудесно! 3 кроплот. Знаете ли какво ще направя? Уау!
ще го сложим ето. Е, много добре стана. Ще го сложим ето, ето така. И тъй като нещастника. Тъй като нещастника идва тука. Ах, гадната акула. Абе, направихме ли му това на лоб да джамбе? Ела тука, бе! Ела тука, бе! Няма да бягаш от татко Кливър, бе! Вижте татко Кливър как ги събира. Събира вересиите. Бейкт потато! Добре! Изглеждаме много добре. Ще направим обаче още такива. 12-2. Добре. Ще направим от тая страна фаундейшън и всякакви такива други неща. Имаме супер много роуп. И както виждате, палмичката почна да расте. А най-големия ни проблем в повечето време е... Абе, 4-2. Еми, добре. Добре. Ще го направим ето така. Колект, колект. Е, добре, да, добре. А, така. Значи... Виждате ли? Easy skins. Трябва да кликваме по средата на тия неща. Значи ето така нашата лодка изглежда брутално. Искам... Моли да съсдя ряпата? Не мога да съсдя ряпата. Пълен лешпер. Кретеноид, пичове. Не знам дали сте виждали кретеноид. Ако не сте виждали... Той стои пред вас! Опа! Е, това е. Сами дай ряпа и ще обичам вечно. Фак. Трябва ми ряпа, бе! Ряпа искам, ряпа! Ряпа, па, па, па! Ей! Give it to me, бе, бе, бе! Ну, бе, какво правиш, бе? Спокойно, пичове. Не съм си загубил къва. Просто положението е ряпа, па, па, па! Преслав с тази песен ми писна от него. Значи, толкова време повтаряше, че... Еря, па, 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 и така. Ето така ще сложим другия чест. Охо, е това е. Чудесно. Вижте, вижте колко много материал идва. Просто ние си почиваме. Го събираме. Farming Simulator Snoop Cleaver. Най-хубавото нещо, което мога намерите в интернет, капа. Айте ли какво ще направя? Си направя едно столче. Това столче. Ще го направя. Ето. Не мога да сядаме на столчето. Това не ми харесва, де. Абе, защо сложих столчето тука, бе? А, столче. Пичове, това столче не ми харесва тук. И ще ни се наложи да го премахнем. Леле, леле, леле. Ще ни се наложи да го премахнем. Трябва ми още дърво, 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 дай ми дърво. Благодаря. Така. След което... Как да го махна? Не мога да го махна. Това е много странно. Не можем да сечем и това нещо, не мога да го сечем все още. Нямаме дърво! Дай ми дърво! За Бога! Пресвета Дево! От Гваделупе! Не можем. Не можем! А, така. А то това иска... Какво иска това, бе? Значи...
А, дърво, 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 дърво и скрап, дърво и скрап, дърво и скрап, дърво и скрап, дърво. Дърво и скрап. А, така. О. Охо, е това е. Тая ряпа моля да го... О, ще засадиме и ряпата. Добре, вече имаме кокосови орехи. Вау! Ами, мисля, че е време да... Да поправим това. Добре, бе, какво става, бе? Да няма някакъв... Леле, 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 леле. Ами, пичове, това е всичко за днес. Аз имам прекалено много ресурс, който не знам какво да направя. Да кажем, че ще ми трябва така... Леле, 37, майко. Мио, какво има, бе, Мио? Мио! Бабо! Пичове, така е. Добре, виждате какво направихме днес? Я да видим дали има дърво. А, така. Дай ми кокосови орех, дай ми кокосови орех. Дай ми кокосови орех. Знаете ли какво ще направим? Това е много яко. Тръгнах да... Вау. Имам две потато от едно потато. Значи, машини, това е за сега. Ще се видим в следващия епизод. Аз бях Noob Cleaver и съм супер зарибен по тази игра. Peace.